Здравейте, казвам се Стефка Иванова и съм преподавател по физика и астрономия в профилирана езикова гимназия Доктор Иван Богоров, Димитровград. Повод за това интервю е в анонс да ви запознаем с една любопитна информация, която за събитие, което ще се състои в езикова гимназия в петък, събота и неделя, 9, 10 и 11 юни. Всъщност говорим за две събития. Да, намираме се в новата лаборатория по природни науки, която беше изградена чрез един проект, който спечелихме от национална програма «Осигуряване на съвременна, сигурна и достъпна образователна среда». Модул 1 – подобряване на условията за експериментална работа по природни науки в профилираната подготовка. Предполагам, че тези, които следят развитието на нашето училище, знаят, че ние имаме профил биология и химия. И благодарение точно на това беше възможно изграждането на тази прекрасна зала. И нейното откриване ще се състои по време на второто събитие, което сега ще споделя информация за него. Това е националното състезание за компетентности по природни науки и история на науката, на което сме домакин. Домакин е община Димитровград, а нашето училище е на територията на нашето училище ще се проведе това състезание. То се провежда ежегодно, обикновено по това време на годината. В това състезание се включват деца от цяла България, от всички области участват по двама представители, които са преминали през предварителен подборен кръг. Състезанието протича в два дни. В първия ден на децата, разпределени на случайен принцип в 10 отбора по 6 участници, решават теоретични казуси, които са им подготвени, зададени от Национална комисия, оценяваща тяхната дейност в последствие. А във втория ден същите отбори се справят с предизвикателствата на практическите проекти. Събитието ще започне на 9 юни, петък, в 18 часа и откриването в зала Гросето. Първият състезателен ден е в събота, вторият в неделя и в 15 часа ще бъдат обявени победителите и ще бъдат връчени наградите. Събитието ще се осъществи в нашия Център по природни науки, който беше построен през 2011 година отново по проект съвместно с Фондация Америка за България и, разбира се, помощта на община Димитровград. За повече информация следете сайта на училището. Заповядайте на откриването на нашето състезание.